Здравейте от мен Цветан Радушев. Това видео ще обясня какви са ползите от използването на студентски Prime в Amazon.com, тъй като в Англия това не е възможно. И как точно да го активирате. Влизате в eBay, пишете email Prime Amazon. Ако не намерите нищо, можете да напишете student email или edu email. Обикновено цената е между 3 и 10 долара. Виждате нещо, което се е купувало по-често. Добавяте го в количката и го купувате. Когато го купите, получавате инструкции как точно да го направите с ваша собствена парола и как да го добавите към вашия Gmail. В повече случаи работи на този принцип. След като го активирате, влизате в Amazon, пишете Student Prime, намирате как да активирате студентски Prime. То ви изисква имейла, който вие вече сте закупил. Той завършва на Edu. Добавяте го, давате активирай и получавате 6 месеца вместо 1 месец Prime. Ако вече сте активирал Prime на вашия Amazon акаунт, това ще ви удължи до 6 месеца Prime. Можете да го канцелирате в момента на активиране, за да не забравите и да не ви чарджат после. Но това са основните бенефити, че получавате 6 месеца Prime. Някои твърдят, че по-рядко правят проблем при голямо количество поръчки. Не съм забелязал такова нещо. Никой не съм имал проблем с това, че пазаря от Amazon. Без значение в какво количество, колко ордера правя на ден. Под видеото можете да се абонирате за канала ми. Можете да задавате въпроси, на които ще отговоря в рамките на няколко дни. И до няколко дни ще има и статия, която ще съдържа, може би, линкче, от което вие може да си купите едо имейл в Amazon, за Amazon от eBay. Това е от мен. Успешен ден на всички!